Много мениджъри влизат в ролята си с очакването да знаят отговори на всички въпроси, да държат нещата под контрол и да осигуряват стабилност на всяка цена. Но реалността обаче е друга. Днешната работна среда е изключително динамична, непредсказуема и напрежението е високо. Светът се променя по-бързо, отколкото можем да се адаптираме. На менеджера се пада трудната задача да балансира между резултатите, благосъстоянието на хората и взаимоотношенията с всички стейкхолдъри. Ние сме Мария и Добрин Падалски. Вече 20 години подкрепяме лидери и екипи да изграждат доверие, ефективност и стабилност. Лидерите, с които работим, често споделят сходни неща. Един ден всичко изглежда наред, хората са мотивирани, задачите вървят, а на следващия нещата се обръщат. Сменят се приоритети и срокове, появяват се съпротиви, налага се воденето на трудни разговори, напрежението се покачва. И тогава идват истински важните въпроси. Как като менеджер реагирам в тези моменти? Как водя себе си, когато напрежението е високо? Как водя другите, когато съм провокиран, когато виждам, че нещата не вървят по план или усещам, че губят контрол? Точно тук идва методологията на 5 стола. Тя помага на лидерите в емоционално заредени ситуации да овладяват автоматичната реакция и вместо това съзнателно да избират реакцията, която да им донесе желаните резултати, доверие и уважение. Какво ще ви даде това обучение? Възможност да разпознавате и да се справяте с токсичните поведения, които подкопават сътрудничеството в един екип. Подходи как да преодолявате моментите на самосъмнение, на самообвинение, които могат да доведат до грешни решения и пропуснати възможности. Ще упражнявате поставянето на граници и разрешаването на конфликти. Ще използвате рамка за водене на трудни разговори и даване на обратна връзка. Ще научите как да проявявате емпатия, да слушате с емпатия и как да казвате не с емпатия и грижа. И ще получите една цялостна, много лесна рамка, която обобщава всичко, което може би досега знаете по отношение на така наречените меки умения или както ние ги наричаме човешки умения. Но просто тази рамка ще ви даде един много лесен, визуален достъп до това знание. Стотици компании по света вече използват рамката на 5 стола. На 30 септември и вие ще се присъедините към тях. За летящ старт на нашата среща, моля, елате с готови отговори на тези два въпроса. Кои са емоционално заредените ситуации, с които попадам в моето работно ежедневие? И в кои от тях ще бъде полезно да реагирам малко или повече различно, отколкото до сега? Ще ви очакваме на 30 септември за един динамичен и много практичен ден заедно. До скоро!